Точно така дялото. Смело напред атака и да ти кажа, честно казано, направо ми изпълни душата. Те както като видях, как си го изкопал, викам на баба си, точно както трябва да го направя изкопал. Сигурно се питате какво правя тук. Сега ще ви кажа. Правя си зала. Първата ми боксова зала. Тя ще бъде тук отзад. И ще е само гордо от 3 на 3 метра. Което е достатъчно за един човек да тренира. Абсолютно перфектната боксова зала, ако питаш мен като цяло. За какво ми е повече за в момента? Важното е да вървим от 0 до 100. Та. На 2 на 3 ще кажа само, че тук отзад имаш много работи. Много работи. В смисъл много работи. Е, това цялото място. Беше фул с много работи. Както се вижда, аз съм се взел за една тренировка, в която изкарах всички тези тухли и всички тези камъни върху тях, които чупих с един чук, който не знам къде е в момента, но беше много добра тренировка. Сега е това цялото място, трябва да го разчистя и да залея една голяма плоча тук. След което ще се наредя всичките приспособления за тренировки, които имам, които хич не са малко като цяло. Само съм се чудил къде да ги върна вкъщи и вече мисля, че е време да ги сложа тук. Общо взето няма да говоря много, смятам да се вземам за работа. Ще снимам целият процес, който между другото може да отнеме няколко дена, седмица, според зависи колко време имам. Тъй, че заемам се с работата и ще се включвам от време на време и накрая, след като всичко е готово, ще направя на тренировка, за да го тествам. И ще видим как ще. Ще оценим от 1 до 10 или от 0 до 100. Ей, чао! Добре, за сега толкова. Направих тук някаква стъпка. Махнах всичките тези работи тук. Тежките камънъци, тухли и следващия път ще разчистя всички тези други камънаци малки. И така хубаво ще обера бокуците, ще издълбая малко надолу, защото тук е почва по принцип пръст. Ще издълбая и почвам да бъркам бетон, бате. Почвам да бъркам бетон. Какво си мислиш, бе? Това да не става само с рисуване, музичка и някакви такива лигащини. Трябва са бачка! Вече сме нов ден, нов живот. Така, продължавам. Трябва всъщност да свърша доста тежка работа днеска и се надявам да я приключа, направо да завърша всичко днеска, защото нямам време и енергия вече да се занимавам, а пък ми е много важно и много спешно нещо, трябва да го направя. Не мога да продължа живота си нормално, ако не го направя. Толкова е сериозно. Да обърна. Днеска, както казах, разчистваме тези всичките чакърлъци, всякакви камъначета, работи, до и тук до плочките. Цялото нещо трябва да го изчистя, след като го изчистя трябва да го поизкопая надолу, горе-долу една педя и после трябва да наложа някакъв найлон. По принцип се ползват специфични материали, но аз понеже не съм професионалист и ще експериментирам. Следователно ще сложа найлон първо, след това ще сложа някакви арматурки, да е по-стабилно, защото по принцип така се прави с скара, но аз нямам и ще си импровизирам една и след това почвам да бъркам бетон. Ти знаеш какво значи? Тренировка. Така, направо се залавам за работа, ще пусна малко музичка, да настрояме тук чистотата и започвам, защото няма време за губене с снимане на клипчета и прочее, но все пак ще се опитам да го направя. Ай! Дебелешко е, таман какво ще няма един тон да държи. Давай, какво ще стане толкова? Така. Важното е да има нещо там отгоре, да е твърдо. Тъй, че не ти трябва ни найлон, не ти трябва ни армировка. Прави се там, доколкото си не така нареждаш и почваш оттам вече так, то само е със светличката си
Ще гледаш. И смистринката. Аз имах и мали. Пак отдолу те хване. Така да глаза. Ще го оправя сега. Така да. Това е. Ще го измисля. Проблем е той. Няма кой да се прави. Зато и с аз се от онзи ден мисли. Така говориш, да не бъркаш, но защото тази копа да сложиш с голямата. Много ще излезе. Не може да го бъркаш, пък ти сам ще бърка. Да. Друго, ако са двама, трима, Да може да... Да, пък ти си самичък. Полека така си го бъркаш и веднага. Но напред поливаш тук, ще изнесеш тези страхи, нали? Напред си измиташ, хвърляш му вода да не... Слагаш пясъка, разселяш го така пясъка. Може и цемент отгоре да сложиш върху пясъка. Май първо така ще ги направя. Първо май така ще ги направя. Ко правиш тук, бе? Как се изцърка? Маркирана бързо и замина. Пясъка и цимента да ги смесят, после правят слагат чакъла и после водата, да. И тъй става. Да. Ставайте, лопата им. Аз тук ще слова вода направо. Няма смисъл, голяма е. За водата ли? Вода бе, вода ще сложи тук само. Вода, да. Да имам тук просто. Вода ми ионеса и отсъмнъс да носиш. Тя една такава кофа ще стигне за едно бъркало. Да, добре. Това тук така да подложим бетон. Да. Не че трябва армировка. И ми мятам го направо. Иначе подложен бетон слагат и по марка 150. Това е 250. Марка 250. Но някъде прати марка 150 по-слабо. Така да. Детство смело, атакува и не бойся. Атака. Атака в батак. Шима. Гледай тук колко има. Има, аз го видях, целия е отрупан. Лешници да искаш. Колко има? Виждаш си ги. Тази година много удари. Чепки. Чепки и грозито и то гърмисичко. Така. Тук започваме, объркали сме, слагаме водичката и почваме да бъркаме и да слагаме там. Общо взето е един много добър фитнес. Това направо няма край, бе. Тук съм направил вече 4 или 5 колко купченци да съм взял. Какво? Ще стане лека по лека, ама май ще ми свърши материала. Взе кофе пясък, кофе плъмът, цемент слагаш и си го объркваш. Да ти бъде готов пресора. Да. След като е готов пресора, там, като си приготвиш с водата, с всичко, готов е само да разстиляне. Тогава вземаш една от тази купичка. Ето, 2 купички цемент в кофичката, наливаш вода, бъркаш, да стане като мляко. Рядко, нали като мляко. И пак се сбори с нея купичка, прас, не да го залиеш, хвърля се така дима. Това се явява като лепило дялото. Спойката да стане двата бетона, защото ако няма лепило, вече за маската може да се отлепи. Ако ти стигне още една купичка цемент, правиш го на мляко, сипваш, слагаш, то ще някъде сантим за маската. Значи ти навсякъде да го разстила и после другото, което съм приготвил. После вече се правиш вече за маската. Ти млякото го плискаш така върху бетона. Навсякъде. Дето си го издал, да. Дето си го издал. И после отгоре веднага. И тогава се слага силно и готовото, ти вече си няма да го бъркате първо, да. Зато пък... Направо го сипвам и го замазвам колкото мога. Загладя си го, някъде там сантим и нещо ще дебело. Аз, ако знаех, че няма ще стигне... Ма то и аз не знаех. Сега тези операции няма ще ги правиш. Знам, то ще наведнъж да стане. стане. Сега ти казах как, ние като правим така съединение, виж си как така го пускаме стая до тук е дошъл, така. Нове като легне и тук като въртиш, само пясък, няма чекълците. Той чекъла не са за такова. Няма чекълците камъчи. Само пясък остава и се върти и се изравнява и вече съединението. Ама не знаех, че така няма да стигне. Нищо. По-интересно да е, нали знаеш? Така. Чу дядо ми каза, че лепилото трябва да го направя да мязал като мляко. Ама аз не разбрах
кисело мляко или прясно мляко. Защото сега сме го докарали като йогуртче. Сега е, често казано, бих си кусал, ако имаше някакъв вкус. Сега сме го направили на кисело мляко. Мисля, че това е искал да каже, защото все пак е залепило. Ако беше като прясно мляко, нямаш да залепи кой знае колко. Страхотна логика. Понякога мисля. Така. Е, там чака останалата част. Сега пляскаме ето нещо там. Това е лепилото. И слагаме ни отгоре и затваряме да видим какво ще стане в крайна сметка. В момента на истината. Аз мисля, че добре се получава, но пак не оцелих. Малко не ми достигна. Да, ето. В крайна сметка добре се получава, просто не ми стигна пак материала, затова забърквам още един, където ще пусна тук по ъглите и ето така ще го опъна колкото стигне и утре ще го видим всъщност как е, защото вече става тъмно. Комарите изляха, нахапвам целия, вода съм и съм малко изморен вече, тъй че утре ще видим как е станало и ще оценим от 1 до 10. Така. Тук вече са стъмни, за пореден път остана до късно. Не знам какво точно се е случило, по принцип изглежда добре, но вече, както казах, стана късно и не можах да си го довърша до края тук да го направя, което по принцип и не е важно, защото аз реално тук ще тренирам, но имах разни работи да си да го правя, не знам колко е гладко, не знам дали е станало, защото вече казах, нищо не виждам буквално. Надявам се да не се налага пак да го правя, но в крайна сметка просто ще го завърша доколкото толкова, за да мога да почна да тренирам, което е най-важното. Тъй че виждаме се утре. Кой ти кажа? Честно казано, напукал се на кучи, обаче така като се вървя, честно казано го усещам супер гладко. В смисъл на външен вид не изглежда много добре, обаче, честно казано, наистина като вървя, дай съм с чехли, които са с тънка подметка и ми е много смут. В смисъл, много добре. На усещане много ми хареса как се е получило, въпреки че не мязна нищо. Но в момента не правим татуси, нали, за да гледаме да изглежда добре. Не. Тук извършваме груба дейност. И често казано, много ми харесва. Доволен съм. Нали, външния вид, че го докарам с времето. Със сигурност е тук така отзад мисля да си нарисувам нещо. Тук да побоядиса малко, да го така малко по-така да е. Обаче важното е, че ще ми свърши работа и има само един начин да разберем. Като направя една тестова тренировчица. Ето и нещо, както го гледаш, е много важно нещо. Това е един от малкото спомени останали от баща ми, той я е правил сам. Перфектната за серийки. Експлозивност. Бам. Так. Мале, какво ще става тук? Моментът на истината. Добре ли си? Питема защо го правя. Питема защо го правя. Кое? Питема защо го правя. Защо го правиш? Защото обичам да го правя. Благодаря за въпроса.